Нали помните как просто ходя ден по Пето Авеню? Днеска да ви кажа, смених тактиката. Видяхте тук моя новия офис за просията. И гледай, най-важното, че успях днеска за българското правителство. За първи път успях да таковам. Като тук много хората много се надяват на висшите сили. Господ ни помага. Господ помага на България. Както виждате, if you ask, you shall receive. И ето. Даже и само сложих табелата в Америка. Само сложих табелата и веднага 2 долара. Няма да вълъжа, не можах да го хвана този инструмент, защото пишех поема. Поемата ще я пусна в следващото видео. Айде да се махам сега на листа с простотия. Но един добър човек веднага сложи 2 долара. Ей ги. Истински долари. 2 долара, президенте. Няма да вълъжа. Това не е social experiment. Това е тук на живо става. Всичко е его. Гледайте хората как такова. Е, сега някой ще хвърли. Аз съм сигурен, че някой ще хвърли още 2 долара. Само трябва да си по-така, нали? По-да си прок. Поколкото си по-беден, толкова добре. Сега аз тук малко не съм се замаскирал, защото гледайте, тук моя офис лъха на... Тук 500 долара, тук 23 долара. Тези телефони са безплатни от Обама. Нали? Записки малко. Тъй раница, гледай, раница вътре. Ей го, тука раница с много скъпи еквипменти. Абе, не съм баш като просек, нали? Ама работи. Искам да кажа, българското правителство вече да не се притеснява. Работя много сериозно и нашата партия скоро ще идва в парламента. Както виждате, доказах се, че мога да докарам пари отвън, нали? Това е вече доказано. Първите стъпки са направени, моите ментори, както казват, първо почни с малкото. Ей го, показвам малкото, едно доларче. Ролекса, нищо пак да покажа, че са златото и налетило. Но има, да не са такова, моите фенове да не се обиждат. За сега, ако сте някакви хейтери, там вървете да видите в едно видео. Мразете ма повече, ако трябва. Трябват ми повече такива хейтери, да има лоши коменти. Не си пестете простотията, нали, в тези видеота. Въобще не си пестете простотията, защото тук целта е велика. Да се помогне на българското правителство, за да няма да спрет хората да спрат да си палят ташаците. Е, че го няма на простак такова. Целта ми е да спрат хората да се самоунищожават. Човешкият живот е много по-скъпо нещо, много по-свято нещо от и правителство. Нали, като всякът не може да се разправите с правителство, вземете на лопата, прикопайте градината и сложете ограда и сложете една табела. Моля ви се, не ми пакости в градината, не ми коли, не ми паси. Ти са моите патки. Моите патки, аз ще си ги паса, зато и се сложи оградата. Ето, доказах се, пак се доказах. 2 долара събрах. Тойто, махам се за сега. Това е, чакам оня глупак да се появи всеки момент. Пак да кажа, нали, къде съм. Банка в Америка, оня ден затворих сделката, днеска ме изхвърлиха. Живота е ups and downs. В беда и в добро и в зло, български народи, аз ще бъда с вас. Няма да ви изоставя, няма да такова, ще работя много силно. Ето, както виждате, доказвам се за трети път. Искам да ви кажа, че съм доказан човек. Тук много българи ме познават, знаят ме кой съм. Аз въртя много неща, въртя с такова, с афери се занимавам, с далавери, с Обама. Ето, телефона е, той е телефон, е само за Обама, нали? Той ми се обажда. Имам връзки, един вид имам връзки. Не са такова, ето. Ако някой иска да помогне сега за спонсорство, също ще го приемем. Чао!